мога да кажа за тренинга на Веселина Калчева, на който аз попаднах и какво донесе той на мен? Като начало аз нямах някакви особени очаквания. Изобщо не очаквах това, което се случи в последствие. За мой късмет аз успях още от първия тренинг да извлека максимума полза за себе си, тъй като реших да се потопя в това, което се случваше на този тренинг и изключително бързо и лесно се случи при мен, може би защото бях готова вече за този момент, да осъзная и да си припомня какво е това, което ме прави щастлива, какво е това, което искам от живота. Това, което всъщност се случи, е, че аз си припомних колко много обичам да танцувам, колко много ме зарежда това с позитивна енергия. Помислих си, че зумбата е един вариант за мен и че аз много обичам да танцувам зумба, че това много ме зарежда и много ми харесва. В рамките на една седмица ми хрумна, че бих могла да стана зумба инструктор, че би могла да се организира аудитория, на която да е интересно това, което аз правя. Начина, по който аз бих преподавала зумба, да привлече хора, които биха могли да плащат за това. И колкото и да е невероятно, макар че се бях интересувала преди, появи се и курс за инструктори по зумба. Изкарах този курс за инструктори по зумба, благодарение на това, че в точния момент получих финансова инжекция, която беше абсолютна изненада за мен. Просто Вселената включи своите механизми да ми се случи това, което искам. Не мога да кажа, че нямах препятствия, защото 10 дена преди да започне курса за зумба инструктори, скъсах мускулно влакно, но успях да се възстановя до такава степен, че да изкарам курса и да го завърша. Изключително бързо си намерих зала, в която да преподавам. Изключително много хора ме подкрепиха и се зарадваха на моето начинание. Моето семейство ме подкрепи. Бяха въодушевени и вдъхновени от това колко много аз съм щастлива. И чудесата не престават да се случват и до сега. Изключително много ми хареса, изключително много съм доволна. Не спрях да ходя на тренинги и на курсове. Допълнителни ползи имам от абсолютно всеки тренинг, на който ходя. Във връзка с преоткриване на женската енергия в мен. Забелязах, че имам много какво да направя по въпроса и смятам, че с всеки ден ставам все по-добра и все по-добре се чувствам.